Добър вечер, уважаеми зрители! Започва централната емисия новини от агросектора. Аз съм Георги Радулов. Ето и акцентите от деня. Първите средства по извънредната мярка вече са по сметките на фермерите. Служебният министър Явор Гечев постави въпроса за украинския внос в Брюксел. Ситуацията в Украйна – основна тема на Европейския аграрен съвет. Държавен фонд Земеделие изплати над 62 милиона лева на стопаните от секторите свиневъдство, птицевъдство, лозаро-винарски сектор и оранжерийно производство на зеленчуци. Подкрепата е по първата извънредна финансова помощ във връзка с преодоляване на последиците от войната в Украйна. Свиневъдите получават близо 25 милиона лева, толкова са разплатени и към птицевъдите. Над 6 милиона лева е преведената финансова помощ на производителите на оранжерийни зеленчуци, от които над 5 милиона са изплатени за отопляеми оранжери и над 1 милион 200 хиляди лева за неотопляеми. На лозаровинарите са преведени близо 6 милиона лева. Спазен е крайният срок за изплащане на помощта до 30 септември тази година, припомнят от фонд Земеделие. В периода на прием са подадени общо 1722 заявления. 76 за сектор свиневъдство, за свине майки и прасета за угояване, 264 за сектор птицевъдство, за кокошки носачки, родители, бройлери, гъски, пуйки и патици, 695 за лозаро-винарски сектор, за площи с винено грозде и за оранжерийно производство на зеленчуци, 696. В 9 заявления е кандидатствано за подпомагане в повече от един сектор. Ставките, при които е разпределена извънредната финансова помощ, са определени с заповед на министъра на земеделието. Определената от Европейската комисия помощ за България от 10,6 милиона евро беше допълнена от националният бюджет до 62,2 милиона лева. От 28 септември започва изплащането на средствата по държавната помощ заради войната в Украйна с утвърден бюджет от 426 милиона лева. Помощта е разпределена в следните направления. Едри и дребни преживни животни, коне и пчелни семейства – 204 милиона лева. Плодове, зеленчуци, маслодайна роза, ориз, винени лузя, черупкови плодове и тютюн – 222 милиона лева. България очаква Европейската комисия да обърне специално внимание на ситуацията на пазара на маслодайни култури в контекста на украинския износ и да приложи всички възможни инструменти, включително извънредни мерки. Това заяви служебният министър на земеделието Явор Гечев по време на съвета по земеделие и рибарство в Брюксел. Необходими са инструменти за бързо въздействие по отношение на възникналия пазарен дисбаланс, за да бъдат предотвратени по-сериозни икономически сътресения с дълготраен ефект върху пазара на слънчоглед, намаляване на конкурентоспособността на производителите, както и на жизнеспособността на стопанствата в сектора. По отношение на коридорите за солидарност между Европейския съюз и Украйна, България се ангажира да положи максимални усилия за осъществяване на превозите на зърно за трети страни с наличния технологичен капацитет. В новата реколта у нас се отчита спад в количествата в сравнение с предходната. При пшеницата и ечемика от около 10%, а при рапицата от около 20%. В рамките на заседанието беше поставена и темата за устойчивата употреба на продукти за растителна защита. Министър Гечев изрази подкрепа към призива на Полша. Европейската комисия да представи допълнителна и подобрена оценка на въздействие
която по изчерпателен и адекватен начин разглежда влиянието на предложения проект на регламент върху продоволствената сигурност на Европейския съюз. Европейските министри дискутираха и директивата за емисиите от промишлеността. Намаляването на прага, над който инсталациите за отглеждане на свине и домашни птици се включват в приложеното поле на евродирективата, както и добавянето на инсталациите за отглеждане на едър рогат добитък, ще окаже въздействие върху голям брой животновъдни стопанства, като ще създаде значителна финансова тежест, посочи министър Гечев. Така на практика се обхващат голям брой семейни ферми в селските райони, които не разполагат с възможностите на индустриалното животновъдство и са заплашени от прекратяване на своята дейност. Ситуацията в Украйна. Това беше основната тема при поредната среща на европейските земеделски министри в Брюксел. Ето и подробностите. Министрите приветстваха последната актуална информация относно реколтата и селскостопанските добиви, включително относително стабилното ниво на производство на зърнени култури. Като цяло Аграрният съвет приветства повторното отваряне на черноморските пристанища, но подчерта, че настоящата ситуация остава трудна както в Украйна, така и в световен мащаб. Министрите също така обмениха мнение относно положителния резултат от транспортните маршрути, които позволяват доставката на украински култури до трети страни и призоваха за осигуряване на допълнителни инвестиции за коридорите. Тъй като хората по света са зависими от навременния достъп до украинската селскостопанска продукция, държавите в Европейския съюз са решени да продължат да оказват помощ при транспортирането на пшеница, царевица и други зърнени култури до потребители в трети страни. Съюзът ще продължи да развива логистиката за украинския износ и да свързва бизнеса, за да отговори по-добре на търсенето и предлагането на селскостопанска продукция от Украйна, стана ясно още по време на срещата. На работния обяд министрите обсъдиха бъдещето на етикетирането на храните и етикетирането на хранителната стойност на лицевата страна на опаковката, което предоставя ценна информация за потребителите. Това обсъждане се проведе преди очакваното законодателно предложение, което в момента се подготви от комисията. Преди редовния годишен цикъл от дискусии за определяне на възможностите за риболов за 2023 година, чиято кулминация ще бъде Декемврийският съвет по земеделие и рибарство, министрите обмениха мнение относно управлението на рибните запаси, споделени с Обединеното кралство. Министрите приветстваха своевременното представяне на предложението на комисията за конкретизиране на позицията на Европейския съюз и припомниха първостепенното значение на научните становища като основа за предстоящи дискусии. Държавата трябва да стимулира сектора на биопроизводството у нас. Това заяви Димитър Митев, който е член на управителния съвет на Националната биоасоциация. Чуйте повече. Биологичното производство като цяло има тенденция на бъдеще, но за съжаление в нашата страна държавните институции са изключително слаби по отношение на промотирането на биологичната продукция, на нейното популяризиране. Основно ние се мъчихме по схемата за училищен плод да вкараме биологичните продукти. За съжаление, около 30% в момента биологични продукти са по схемата за училищен плод. Мъчим се все по-големи количества да има там. Идеята ни е да накараме като основен купувач на биологични продукти, като стимулант на това производство да бъде именно държавата, като тя започне да изкупува биологични храни за училища, болници, за войската, за затворите, там където може тя да пласира този продукт, за да може по косвен начин ние да стимулираме това производство. Интересът към така наречената партньорска програма за екологично производство на селскостопански продукти, въведена от Американското земеделско министерство, надхвърли всички очаквания. Първоначално заложените средства от 1 милиард долара ще бъдат увеличени до 2 милиарда и 800 милиона долара.
През втората фаза на проекта, която ще започне от 1 януари, държавата ще добави още пари. Сумата ще нарасне до над 3 милиарда, обяви министърът Том Вилсък. Освен това, от частния бизнес се очаква допълнително финансиране в размер на 50% от държавното. По думите на Вилсък, все повече граждани на Съединените щати се насочват към хранителни продукти, произведени по методи, които щадят климата. Властите стимулират сектора, за да предоставят на фермерите по-добри възможности за пазарна реализация на техните производства. От тези мерки Министерството очаква подобрение на конкурентоспособността на селското стопанство, както на вътрешния, така и на външните пазари. Инвестициите в биоземеделието са само една част от усилията на Белия дом, с които се цели декарбонизация на американската икономика, така че САЩ да се превърнат в лидер в борбата срещу климатичните промени. През следващите 5 години в рамките на партньорската програма ще бъдат финансирани 70 пилотни проекта във всички щати. Чрез тях стопаните трябва да получат суми за намаляване на вредните емисии във всички сектори, чрез подобряване на състоянието на почвите, редуциране на емисиите от метан и методи за задържане на въглерод. Подкрепа ще получат и начинания за залесяване, както и инициативи за изграждането на пазари за биологично произведени продукти. Партньори в програмата са държавни институции, университети, фермерски организации и групи за опазване на околната среда. Димитър Гогов, който се занимава с производството на плодове, в частност кайсии, пъпеши и дини, заяви, че е изкоренил 100 декара с кайсии. Каква е причината? Чуйте! Отглеждаха кайсиите, тая година ги изкорених тотално, защото в кайсиите са още по-зле нещата. Да. И ние сега трябва да се молим от Гърция да няма кайсии, което е грешка. В смисъл такъв, че значи на Чехия се регулира, става въпрос, има, то не е много, обаче има някакво планиране. В смисъл при тях нещата са такава. Консумацията, пример, на кайсии, ако е 10 000 тона и няма чешка кайсия 10 000 тона, има дефицит от 3000. И те казват да, може да вкараме 3000 тона. Не както в България. В България, вие ако решите да вкарате сега един камион дини от Турция, абсолютно никакъв проблем нямате. Стига да имате пари в джоба, отивате от Турция, пазарувате и утре камион е в България. Никой не може да вас спре. 100 декара къде си имах, тази година ги изкорених. Всичките? А, всичките. Ама... Добре, а на тяхно място ще съдите ли пъпеши дини? Най-вероятно, не знам, ще видя. За сега най-вероятно пъпеши и дини ще се яде. Не е алтернатива. Да, е по-добре от кайсията. Скок на производствените разходи и по-слаба тютюнова реколта на територията на Европейския съюз. Това отчетоха от Европейската асоциация на тютюнопроизводителите, които проведоха видеоконферентна работна среща. Ето и подробностите. Важна точка от срещата беше продължаването на градивен диалог с четирите големи тютюнови компании, опериращи в Европа. Целта е постигане на стабилни и дългосрочни пазари за тютюн, добиван в европейските държави производители. Анализирани бяха писма от УНИТАП и Европейската междубраншова асоциация ЕЛТИ в сферата на суровия тютюн в Европейският съюз, до най-високите ръководни нива на компаниите, както и отговора на една от тях към бранша за бъдещо взаимодействие между звената в сектор тютюн. В УНИТАП членуват Белгия, България, Франция, Германия, Гърция, Унгария, Италия, Полша, Португалия и Испания, плюс Швейцария. България е представена от Националната асоциация на тютюнопроизводителите над 2010. Участниците в срещата взеха решение за провеждане на присъствено заседание на изпълнителния комитет на УНИТАП в Краков, Полша през първата седмица на месец декември тази година. На 3 и 4 октомври в Ямбол ще се проведе изложение на продукти, произведени на територията на местни инициативни групи от цялата страна. Събитието се организира от Министерството на земеделието в сътрудничество с община Ямбол. На форума посетителите ще могат да се насладят на традиционни български млечни продукти, таханови изделия, мед и пчелни продукти, местни колбаси. Гостите ще видят още ръчно изработени български бомбони, пресни плодове и зеленчуци, биовина, натурални сокове и други. Ще има ръчно изработени занаятчийски стоки, разнообразие от козметични продукти, от лавандула и роза.
Подготвени са и кулинарни демонстрационни кътове. В рамките на изложбата ще се проведат и две дискусии, посветени на местните храни от териториите на местните инициативни групи – традиции и обичаи. Втората среща ще бъде на тема промотирането на местни храни и начините за регистриране на местни марки. Събитието ще бъде открито от служебния заместник министър на земеделието Георги Събев и от кмета на община Ямбол Валентин Ревански. В изложението се очаква да вземат участие над 100 представители от цялата страна на местни инициативни групи и производители на местни храни от техните територии. Това беше централната емисия новини. В програмата ни следва прогнозата за времето, както и публицистика. Не ги пропускайте. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер.